Ні. Віки? Ууу! Волосата. Мі давайте чека. Добре. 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 Много маки в треба, ще се следва. Знаеш, ти може да финала, но някак си не е. Знам се, но не знам, че си отлега. Този бе тяга. От някак на ли е стариш? Да, не е тяга. Попише, че някак вижда, да? Не е барна. Теле, не виждам вър. Ари? Много е късо. На Роял Хелена няма как да пишка някак романично. Аз виждам тази. Така? Да. А отзаде барна ли ти? Барна, а? Клюха ли е барна? Трябва да с червени. Това ли има? Да, те са на сестрашите. Мерси. Това е копия, правя го на кариакра, просто на сол.